Похищение. Видеостихотворение от Ангел Хаджи Поп Георгиев. Егоистично някак ми се ще да те открадна и като нинджа в спалнята ти да се вмъкна. Като богомолец пред нозете ти да падна, той още утре ще го сторя, щом се мръкне. Едва ли в тъмното ще ме почувстваш. Дори не ще усетиш леките ми стъпки. Ще си помислиш ти, че само ти се струва, по тялото ти ще премине лека тръпка. Съня ти като нинджа ще те грабна, когато спиш там в тъмното самичка. Егоистично ме се ще да те открадна, че ме дотегна подир тебе все да тичам.